Айде, отсета. Айде, тръгвай така. По-бавничко, по-бавничко. Че госпожата утре ще ви пише двойки. Няма значение, те много знаят кога. Как звучи на Каджима? Отида на центъра Симонова. Вон да спода. Пачка отиде да спода. Айде, 5 клякане. Да. 1, 2, 4, 5, достатъчно. Айде, 5 лици опори. Не мога, бе. Можеш. Само газа, сваляй го толкова. Сваляй газа, така. Айде, 2, 3, 4, 5, достатъчно. Ставай горе. Друго. 5. Казах и да не се облече. Коремни прес. Не мога много. Можеш. 5. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Достатъчно. Сега. Стига ли толкова? Да. Айде.